أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес ще спомена събития от племето на Бану Назир. Някои историци са написали, че племето Бану Назир е еврейско в Медина. Когато светият пророк салалаху алейхи ва салям пристигнал в Медина, вождът на Бану Назир бил Хуей бин Ахтаб, който бил шестото поколение на Назир бин Нахам, на когото било и кръстено племето. Хазрат Сафия разиланха, която е била съпруга на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Тя бе дъщеря на Хуей бин Ахтаб. Записано е, че родословието на Хуей бин Ахтаб е свързано с Аарон, братът на Моисей алейхиссалам, и племето Бану Назир се е намирало на половин мили от град Медина. Което е била от джамията на Каба, на половин мили от нея. Бану Назир се Експедицията на Бану Назир се е състояла в Рабиул Авъл, 4 хиджри, и има предания, които казват, че това се е случило преди битката при Ухуд. Но в Бухари е записано също, че има предания, че това се е случило след битката при Ухуд. И експедицията е била при Бире Мауна. Събитията, които са довели до експедицията на Бану Назир, е, че събитията, които са довели
до убийството на Бану Назир са били, че преди битката при Охот, Курейшите от Мека са писали на Абдулlah бин Убей бин Сулул и други идолопоклонници на Аус и Хазрадж, казвайки, че са дали убежище на техния враг. Те ги призоваха или да се бият срещу мюсюлманите, или да ги изгонят. В противен случай самите курейши ще нападнат хората от Медина. При получаването на тези писма, получателите планирали да се бият срещу мюсюлманите, след като получили съобщение за това. Светият пророк салалаху алейхи ва салям заедно с някои сподвижници са се срещнали с лидерите на Медина и им обясниха, че трябва да видят, да вземат разум, да се вразумят, вместо да се поддават на заплахите на курейшите. И в крайна сметка те се съгласили с това предложение. След битката при Бадър, курейшите написали писмо до евреите от Медина, в което им казали, че имат оръжия и крепости, че трябва да се бият срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям. В противен случай курейшите ще нападнат тях и ще хванат техните жени. След това Бану Назир възнамерявал да измами светия пророк салалаху алейхи ва салям, защото те вече са търсили извинение да свалят мюсюлманите. Затова те изпратиха съобщение до светия пророк салалаху алейхи ва салям, в което казаха, че той заедно с 30 сподвижници трябва да се срещнат с 30 от техните учени, които имат знание относно исляма на неутрално място, където да обменят своите идеологии. Когато и двете страни стигнали до договорената открита равнина, евреите осъзнаха, че с 30 сподвижници около него, които бяха готови да се пожертват за него, ще бъде трудно да атакуват светия пророк салалаху алейхи ва салям. Затова те изпратиха друго съобщение, че ще бъде трудно за 60 души да разговарят, така че по 3 от всяка страна трябва да излязат в разговор. Това бе договорено и 3 евреи, които бяха избрани да излязат. Но всеки от тях имаха кинжали със себе си, които възнамеряваха да ги използват, за да атакуват светия пророк салалаху алейхи ва салям. Светият пророк салалаху алейхи ва салям Светият пророк салалаху алейхи ва салям беше готов да продължи напред на път, когато доброжелателна жена от Бану Назир
информирала мюсюлмани за плана на евреите, който беше предаден. Това съобщение бе предадено на светия пророк, салалаху алейхи васелам. Преди да стигне до там и след това светия пророк, салалаху алейхи васелам, се е върнал в Медина. एक और सबब बयान करते हुए एक मुसन्निफ ने लिखा है कि बनु नज़ीर ने खुफिया तौर पर कुरैश को पैगाम भेजा और उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग करने पर उकसाया, बल्कि उन्हें मुसलमानों की चंद दिफाई कमज़ोरियाँ भी बतलाई थी। ये उस वक्त की बात है जब कुरैश मुसलमानों से जंग करने के लिए ओहद के पास ख़ैमाबंद हुए थे। През тези времена различни събития बाद रवायात के मुताबिक जंग ओहद से पहले преди битката при Охот नतीजे में जंग ओहद बर्पा हुई। तो इस गज़वे का एक अहम और फौरी सबब ये भी बयान किया जाता है се споменава една важна причина, उमर बिन उमैया че докато се връщаше от Биремална, को मुआहदा था। Хазрат Амр бин Умайя Дамри разилянху стигнал до Канаат, което е между Медина и Охот, където срещна двама души от Бану Амир. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये Светия пророк салалаху алейхи васелам имаше мирен договор с евреите и те се присъединиха към Хазрат Амр разилянху. Но когато спяха, इस वाक़े की तफसील той ги уби и двамата. तफसील में भी बयान हो चुकी है। ये है कि हज़रत अमर बिन उमैया दमरी बेर मऊना से वापस मदीना शरीफ ला रहे थे। जब कनात मुकाम पर पहुँचे, Разказва се, че आज जो है ये तीन когато मदीने की तीन मशहूर वादियों में से एक се връщаше में खेती बाड़ी होती थी। तो बनु от Биремална, Хазрат Амир бин Умайя Дамри वसल्लम ने се е срещнал с двама души, उनसे इनका नसब पूछा, но अपना नसब बताया। तो दोनों अफराद когато се срещнали със светия пророк, салалаху алейхи васелам, मैया दमरी ने उन पर हमला किया और उन्हें मौत के घाट उतार दिया। फिर जल्द ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हाजिर हुए। те имаха мирен договор между евреите и мюсюлманите, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें बहुत но тези двамата евреи искаха да убият и светия пророк, салалаху алейхи васелам. Но в същата вечер Хазрат Амр бин Умайя Дамри इस मायदे का इल्म न е मैं उन्हें убил и двамата, किया था। като не знаел, че मान और светия пророк, салалаху алейхи васелам, е имал रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम мирен договор с тях. और कपड़े वापस करने का हुक्म दिया उनके लवाए के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चीज़ें उनकी दियत के साथ भेज दी। И тогава светия пророк салалаху алейхи васелам наредил, че वसल्लम हफ्ते के रोज़ нещата на тези двама души, които бяха убити, нека फरमाई। всичко каквото са имали да бъде върнато на техните семейства. वसल्लम के हमरा थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु नज़ीर के यहाँ पहुँचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा 10 से भी कम सहाबा थे। Когато आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें светия пророк, салалаху алейхи васелам, बताया бил информиран, той бил недоволен и казал, че те са в мирен договор с тях. की मदद करें। И Хазрат Амр разилянху казал, че не е знаел това. Но Хазрат Амр беше инструктиран да върне вещите им на семейството им и да предложи кръвнина за тях. शेर साहब ने भी लिखा है Няколко дни по-късно светият пророк, салалаху алейхи васелам, отишъл при Бану Назир सबब बयान करते हुए заедно с някои сподвижници и се обърнал към тях за помощ при और इस इख्तिलाफ की връщането на парите за кръвнина, тъй като част от договора между мюсюлманите и Бану Назир वजह और इब्न साद
бе, че и двамата ще помогнат един на друг в кръвнината. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал, описвайки причините довели до това, историците, които са записали хадиси и сират, са представили различни фактори. Поради това тези различни възгледи възникнаха и различия в мненията по отношение както на епохата на тази битка, така и в събитията. Ибн Исхак и Ибн Саад, които са били проследени без конкретно разследване, поставиха тази битка на Бану Назир след битката при Охот, а събитията при Бире Мауна. В подкрепа на тази гледна точка те пишат, че по пътя си обратно към Медина, Амр бин Умайя Дамри Разиланху, който бе пленен и след това освободен от неверниците при събитието на Бире Мауна, се е срещнал с двама мъже от племето на Бану Амир, които са сключили договор с светия пророк салалаху алейхи веселям. И тъй като Амр не знаел за този мирен договор и споразумение, след като е намерил възможност, той убил тези двама мъже като възмездие за мъчениците на Бире Мауна, чиято смърт се дължеше на вожда на Бану Амир, на име Амр бин Туфейл. Въпреки че, както бе споменато по-рано, хората от Бану Амир се бяха въздържали от това. Убийството и кръвопролитието, когато Амр бин Умайя Разиланху пристигнал в Медина, той представил целия разказ на светия пророк салалаху алейхи веселям и му разказал и за убийството на тези двама мъже. Но когато светият пророк салалаху алейхи веселям бе информиран за убийството на тези двама мъже, той беше много недоволен от това действие и натъжен поради действието на Амр бин Умайя. И светия пророк салалаху алейхи веселям казал, че те бяха наши съюзници и ние имахме мирен договор с тях. Незабавно трябва и ние да участваме в тази кръвнина и парите от кръвнината на двамата мъже на съответните семейства трябва да бъдат дадени от наша страна. Въпреки това, тъй като хората от Бану Амир бяха съюзници на Бану Назир, а Бану Назир бяха съюзници на мюсюлманите, по силата на договора, Бану Назир също бяха задължени да поемат равен дял от парите за кръв. Като такъв, заедно с няколко от своите сподвижници, светия пророк салалаху алейхи веселям отишъл в селището на Бану Назир и обяснявайки цялото събитие, той поискал техния дял от парите за кръв. Повечето историци са възприели горе споменатия разказ, доколкото този разказ е станал общо известен и важен в историята. Но за разлика от това, автентичното предание, това предание е предадено от имам Зухри и това предание гласи, че след битката при Бадър,
точната година и месец не са известни, но вождовете на корейшите написали писмо до Бану Назир, в което се казва: обявете война на Мухаммад салалаху алейхи васелам и мюсюлманите, или ние ще водим война срещу вас. След това Бану Назир се е консултирал взаимно и решили, че трябва тактично да убият светия пророк салалаху алейхи васелам. И за тази цел те планираха да поканят светия пророк салалаху алейхи васелам с някакво извинение и след това, търсейки възможност да го убият. Като такива те изпратиха съобщение до светия пророк салалаху алейхи васелам, че биха искали да организират религиозен диалог между светия пророк салалаху алейхи васелам и техните собствени учени. Те твърдяха, че ако истината за светия пророк салалаху алейхи васелам стане очевидна за тях, те ще го приемат. Следователно и светия пророк салалаху алейхи васелам трябва да дойде заедно с 30 сподвижници, така че да може да се осъществи обмяна на религиозни възгледи с 30 еврейски учени. От една страна те предадоха това послание на светия пророк салалаху алейхи васелам, докато от друга те консолидираха схемата си и бяха напълно подготвени съответно. Те заговориха, че след пристигането на светия пророк салалаху алейхи васелам, същите тези учени, тайно притежаващи скрити ками, ще намерят възможност и ще убият светия пророк салалаху алейхи васелам. Въпреки това една жена от племето на Бану Назир предава своевременна информация относно злите намерения на своя народ, на мъж от Ансар, който е неин брат. И светия пророк салалаху алейхи васелам току-що бе напуснал своя дом. Когато получил тази новина и се върнал, светия пророк салалаху алейхи васелам незабавно заповядал да се отправи към крепостта на Бану Назир. И щом стигнал до там, светия пророк ги обсадил и изпратил съобщение до техните вождове, че при обстоятелствата, които са излезли наяве, не може да им бъде позволено да останат в Медина, докато не сключат нов договор с светия пророк салалаху алейхи васелам, и го уверява, че няма да нарушат своя договор и да извършат предателство отново. Евреите обаче явно отказаха да сключат друг договор и по този начин войната започна. Бану Назир много арогантно пое към крепостта си. На следващия ден светия пророк салалаху алейхи васелам получил новина, вест и може би въз основа на обстоятелствата, че другото еврейско племе, известно като Бану Курейза, също проявява признаци на бунт, и светия пророк салалаху алейхи васелам взел със себе си от група от хора и тръгнал към Бану Курейза и също ги обсъдил. Когато Бану Курейза видял, че тайната им е разкрита, те се оплашиха и, търсейки прошка, сключиха нов договор за мир и взаимен съюз със светия пророк салалаху алейхи васелам. Но след това светия пророк салалаху алейхи васелам вдигнал обсадата и се върнал със своите хора към Бану Назир. Въпреки това Бану Назир упорстваха в своята упоритост и враждебност и започнало истинското състояние на война.
Това са двата различни разказа, които са свързани по отношение на причината за Газве и на Бану Назир от историческа гледна точка. Последният разказ е по-правилен и автентичен, а други разкази също подкрепят този по принцип. Въпреки това, първият разказ е по-широко приет от историците и различни автентични хадиси също споменават неговата автентичност. Като такъв, въпреки че имам Бухари е дал предимство на разказа на Зухри, той все пак е споменал кръвните пари на двамата души, които са били убити от племето Амир. Следователно, по наше мнение, ако и двата разказа се считат за правилни и взети заедно, няма никаква вреда в това. Въпреки това, що се отнася до епохата на тази битка, трябва да се даде предпочитание на едно предание измежду двете, защото в това отношение и двете предания не могат да бъдат правилни. Изглежда, че при различни поводи и различни причини за война са били създавани от Бану Назир и светия пророк салалаху алейхи ва салям продължил да им дава време и се отнасял с тях по опрощаващ начин. Въпреки това, като последна причина възникна след събитието Бир Мауна, светият пророк салалаху алейхи ва салям им напомнил за всичките им предишни планове и накрая предприе военни действия срещу тях. С други думи, всички причини, които бяха споменати, са верни на сами по себе си, които се случиха, когато бяха поискани кръвни пари за двамата мъже. Но Аллах знае истината най-добре. Ще продължа да разказвам събития в следващата си проповед, иншалла. Сега искам да отправя апел за молитви. Отново призив за молитви за ахмадите в Пакистан, които отново са изправени пред трудности. Аз се моля Аллах бързо да ги спаси от жестоките ръце на хората, които ги подлагат на насилие. Нека състоянието им се подобри и неприятностите да спрат по-скоро. Амин. И след петъчната проповед ще ръководя покойни молитви на следните членове: Гулам Сарвар и Рахат Ахмад Баджва. И двамата бяха от Садулапур и бяха убити мъченически на 8 юни. Един враг на общността Ахмадия откри огън по тях и ги уби един след друг. Гулам Сарвар напускал джамията към дома си след молитвите, когато бе приближен от врага на общността, който откри огън, в резултат на който Гулам Сарвар бе ударен в главата от куршуми, който доведе до мъченическата му смърт. След това нападателят отиде в другата част на селото и откри огън по Рахат Ахмад Баджва. По-късно той бил заловен и признал за престъплението си и казал, че го е направил, за да достигне рая. И ако бе видял други Ахмади, тогава не би се поколебал да убие и тях. Това са нещата, на които духовниците днес, в днешно време, учат хората. Аз се моля Аллах бързо да ги напъти. Гулам Сарвар е шахид, останал мъченик. Той е бил редовен в своите 5 ежедневни молитви,
както и доброволните молитви и постия. Той също имал страст да рецитира свещения Коран и да изучава литературата на общността. Той предлагал милостиня всеки ден и тайно помагаше на нуждаещите се. Той служеше на местната общност в различни качества и също имаше страст да приканва хората към единият жив Бог. Различни хора успяха да приемат общността в резултат на неговите усилия. Той също беше затворен за няколко дни поради своята вяра. Той имаше желание да извърши такива дела, чрез които името му да бъде записано в историята. Това негово желание е изпълнено. Той е оставил своята съпруга, 2 сина и 4 дъщери. Той показа пример, един образ за почит към онези, които бяха на власт над него по въпроси, отнасящи се до общността, като никога не позволяваше никакви лични оплаквания да попречат неговите дела. Той обичаше много халафът и имаше страст да чете книгите на обещания Месия алейхи селам. Аз се моля Аллах да издигне неговата позиция и да позволи неговите добри дела да продължат в неговото потомство. Той е бил много подчинен на своята вяра, както и в общността. Когато някой му казвал, възлагал някаква работа, той винаги с радост я е извършвал. Мисионерът разказва в неговия регион, че той е бил винаги в първите редове и пръв идвал в джамията и винаги е бил редовен в джамията в своите молитви. И тъй като идвал винаги един от най-първите хора, винаги е давал езан, призив за молитва. Веднъж мисионерът му разказал един сън, който видял на сън, че аз съм бил разказал, че видял съм на сън как
съм убит, станах мъченик в джамията и е била атакувана. Тогава той му отговорил, че Мурави Саб, т.е. проповеднико, ще видим кой пръв ще бъде мъченик, ти или аз. И най-вероятно това е бил някакъв знак, според мен. Другото погребение е на Рахат Ахмад Баджва, който стоеше на автогарата, когато нападателят откри огън по него и той беше убит след като беше ударен в главата от куршуми. Всеки път, когато един Ахмади беше убит като мъченик, той казваше колко щастливи са те. Той имаше специална любов към халафът, беше много весел и дори ако някой се обърне към него по негативен начин, той винаги отговарял положително с усмивка и винаги присъствал, когато го повика за някаква служба на общността. Той е желаял да посвети живота си в служба на гостите на общността на обещания Месия Селам и винаги съветваше срещу нелоялност към общността да не се извършва. Той е оставил своите родители, съпруга и двете си малки дъщери. Аз се моля Аллах да им даде на тези мъченици високо положение в рая и да им даде опрощение и милост и да даде на техните близки търпение и сила на духа да ги пази в своята закрила. Другото погребение е на Малик Музафар Хан Джоя. Той беше баща на Матюла Джоя, който е служил като мисионер в Хавай, който нямаше документи за пътуване и поради това не може да присъства на погребението на баща си. Малик Музафар Хан Джоя притежавал много добродетелни качества, редовно рецитирал свещения Коран. Самият той приел Ахмадият по време на младостта си, което доведе до революционна промяна в него, след което той имаше силна връзка с Аллах и водеше примерен живот. Той е служил на общността в различни качества. Никога не се е оплаквал от общността и от служителите на общността и всъщност се е учил да се отнася към тях с най-голямо уважение. Той посъветвал всичките си деца да увеличават и дават своите финансови вноски и чанда, преди да им бъде напомнено за тях. Винаги е бил гостоприемен и най-вече на членовете на общността. След васият, след като аз посъветвах за васият, той отново увеличи своето даване във васият. Винаги е бил първи в даването на своите чанди. Аз се моля Аллах да му даде възможност за опрощение и милост и търпение на неговите деца и семейството му да бъде дарено с търпение. Амин.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.